Така, здравейте! Днес е 11 февруари. Канех се да направя едно клипче за хазарта. Като залагане. Тъй като се сблъсках, сблъскал съм се на няколко пъти от първо лице с хора, които си залагат и последната стотинка и изиграват в игралните зали. Последният ми сблъсък беше буквално сблъсък на 26 декември 2023 година в 3 сутринта. Моите служители, които зареждат машините, ги бях пуснал да почиват по Коледа и Нова година и аз имаше някакъв оборот и ходех да се зареждам сам. Предния ден на 25 ма тресе, бях дигнал висока температура, бях на парацетамол и болко успокояващи едновременно, защото ме болеше гърба. Като седиш дълго време седнал, като караш, шофираш, защото това ни е работа в автомобила и ходиш до машината и зареждаш. И деца вика, нямаш, това ни е баш много добра гимнастика, нямаш много движение и постоянно страдам хронични болки в гърба. И съм на болко успокояващи, противовъзпалителни и парацетамол едновременно. И отивам аз 3 сутринта, зареждам една машина на Капитан Райчо, 56 номер. И идва един господин от ромски произход, с малко по-бяла кожа и ме гледа. И аз забелязвам, че ме запа там 6-7 минути, какво правя. Седи и мълчи, застанал там на един стълб, има до машината и опрял се и ме запа. И аз само викам, здравейте, кафе ли искате нещо? И той без, само и те клати глава, демек, че иска. Викам, от кое кафе? Какво пиете? И той пак мълчи. Викам, посочи какво кафе пиеш. Кажи, какво кафе пиеш, ще го направя. Ще черпе. Как ще черпе? Той се отвори устата, вика, кафе с еспресо с сметаната. Го сочи. Добре. С колко захар? Нормално, вика. И направих му кафето, дадох му, аз продължавам. Имаме зареждане, почистване, пиша отчет, защото попълвам дневници за входящ контрол пред Агенция по храните. Пиша отчет, какво съм заредил, попълва се един дневник за хигиена на обекта. С какви дезинфектанти е почистена машината, чисти монетни механизми с спирт, повърхности се чистят, хвърля се буклук и т.н. И половин час долу-горе имаш на една машина. Обслужване. То е, както мълчеше, как не мога му изкарам думите с ченгел и почна. Много пари каза, изхарчих в казиното, загубих, каза всичко. Нямам пари сега, разправя ми. Аз викам, ти казината са направени да печелят тия, не да печелиш ти. Викам, най-добре да викам да спреш да играеш в казиното. И приказвам я там общи приказки. Аз се правя, че го слушам. По едно време викам, бате, аз тебе те познавам от махалата. Викам, да. Ти познаваш ли? Викам, познат ми се струваш. Абе, да ми направиш, каза, една услуга, вика. На къде ще ходиш после? Викам, ще следвам към център, аз зареждам. Добре, ако можеш да ме метнеш, вика, до центъра, добре, викам, заповядай. И в най-дясната страна се качва на микробуса. И след 20 метра слизаме надолу. И вика, спри за малко. Може ли? Викам, окей. Спирам. Отива хлопа на едни прозорци и отвътре се подава, кого да видя, един мой бивш хазаин лихвар. Той му отваря, нещо си казва двамата, лихваря му познава, хазаина, и ми мята. И аз му мятам, поздрав с ръка. И господина се връща при мен, отваря вратата и казва, дай сега, каза 10 лева. Викам, въз. Викам, махай се, викам.
добре, бе, нямаш 10 лева ли? Не, бе, викам, имам. А що? Дай ми тогас. Викам, няма да ти дам, бе. Ма как те? Викам, виж какво, приятел, той, че сме си обелили, викам, няколко приказки на една кафе машина и че съм те черпил кафе, това не ни прави, приятели, викам. И аз не съм длъжен да ти плащам заеме, борчове и т.н. Хайде, викам вас. Бягай, махай се. Добре, извинявам се, аз няма да ти искам пари. Ама ако можеш, нали, молеца, смахни ма до център. Молеца, вика, не ти искам пари, добре. Качва се обратно, викам, добре, айде. Слизаме до центъра и вече беше ме ядосал и ми кипнал, викам, къде искаш да тоста? Къде ти искаш, бе? Къде ти искаш моста, вика? Така. Вика, що не щеш каза да ми дадеш пари, вика ти? Викам, защото не искам, бе. Защото ще ги изиграеш на казиното. Защото, викам, аз имам нужда от тия пари. Аз имам семейство да гледам, имам си служители, имам заплати да плащам. И почва да ми приказва той. Вие българите, каза. Колко сте алчни, вика. И аз викам, слизай. Отивам си обаче на едната машина, там на баба Тонка едно имам друга. И почва, нали. Колко сте, каза, алчни, вика. Цял живот бачка ти, каза. Спестявате пари, вика, и не ги харчите. И вика, какви сте, каза, глупаци, вика, нещастници, вика. Вика, ти каза, ще направиш пари, ще спечелиш пари. Чайте, че тук съм на една машина, няма да прекъсвам. Ще спечели, ти каза, пари. И докато ти дойде времето, каза да ги харчиш, каза, ще умреш. И вика, друг ще отиде да опъва жена ти. И като ми го каза, той нещо на блас. Ма ядоса още повече. Обаче слезе, нали, и седи на 10 метра от мене. И вика, а пък ние, каза, циганите, какви сме пичове, вика. Ядем, пием и ибем. Вика. А и вика, сте едни смутаняци, каза българите. Така. Аз викам, добре. Моето момче, бях му дал още едно второ кафе, само че го черпах едно двойно. Нека да ти обясня следното, нали. Извади, викам, колко стотинки, викам, имаш тебе? Лей са, викам, къв си мухлю, нямаш пари даже за едно кафе. Имам, викам, извади да видя. 5 стотинки ми извани, една, две. Извади ми, викам, бе. Извади, бе. Нямаш, нали? Така. За другото дет ми го каза, че някой друг там ще оправя жена ти. Ще оправя жена ми, така. Когато отидеш в магазина, хората искат пари за яденето. За пиенето също искат пари. Ти влизаш, нямаш, ни ти дават нищо. Дават ти, нали, средния прасейтос, нали, и му показвам. Така, прибираш се вкъщи и вместо да занесеш продукти на жена си, да си платил сметките, ти се прибираш вкъщи, токът е спрян, носиш и една празна турба и на всичкото отгоре и борчове. Познай как ще и се прииска да ти се пусни. Така че, викам, и по третия параграф оставаш на сухо. Ти викам, си един нещастен мухлю. Трябва ти пари, видява, че имам. Ако бях, викам, някой пенсионер, щеш да скочиш, викам, да ме пребиеш и да ми ги вземеш. Обаче ти си един мухлю и съмняваш се, че ще стане обратната и само ми лаеш, викам, отстрани и нищо не правиш. Викам, неща, пълен нещастник, викам, изчезва от тук. Буклук. Ти казвам, тос като подивява. Хвърли чашата и почна да скача върху нея и да се кикерчи, вече беше станало 4 сутринта. На баба Тонка едно. Хората почнаха да се светват лампите по терасите. Вика, аз ще дойда тук сега, видя ли ма, метна на едни цигани, като бяха на Капитан Райнич. Сега ще ги викна, ще те заколим, каза, ще те оберем и ще те опънем и не знам си какво. Почна на макалне, на цигански, на турски и на български, нали. И виси отстрани, викам, изчезва и викам от тук мършо. Викам, имам сот, ще ги викна. Имам сот. Хората са въоръжени с патлаци. Ще дойдат, викам, няколко коли. Ти, викам, викни твоите хора, като ще ме обират и ще ме колите. И викам, да видим кой ще победи. Аз също имам патлак и сега ще го извадя. Наистина имам патлак, разбирате ли? И викам, ще те гръмна и викам, оставаш тук. Викам, и баба ти майката. Изчезва и викам, след малко той виси там на единия ъгъл и продължава да макълне. Аз си зареждам. Врещи, нали, скача, кикерче са. И гледа, идва колата на сота, дет ме охраня с изгасени фарове. И въз да бяга. Ама въз да бяга, ти казвам.
И идва сота, разправя му коста, викам, чай развънна, викам на 112, защото не го знам, то видя машината, то пише коя фирма съм, мога ма издебни, знае, че ще зареждам през нощта, мога ма издебни на някоя друга машина сега, да си отмъсти, че много е досък. Звъня на 112, пак полицията, първо районно, свързват ме с първо районно нещата да пратят патрулка, хора. Така и така, викам, заплашваха, че ме убива, че дойде с други цигани, не знам си какво. Ма той циганин вече го няма там, викам. 15 минути се разправяме и им се моля да изпратят патрулка. Викам, той тук на ъгъла беше, викам, значи някъде в района. Ма няма смисъл да идваме. Абе, викам, уроди мръсни, викам, предния месец съм внесъл 12 000 лева ДДС. 9 000 лева, викам, други данъци. 21 000 са се разпределили към вас. На сота съм платил 1000 лева на месец, плащам. Те идват след 2 минути, вие не щете да дойдете. Утре идвам пред районното и почвам, жена ми ще снима, ще ви блокирам двата хора с микробуси и почвам да събирам подписка за закриване, защото ти ще да работиш. Ще пратите ли патрулка или не? Искаха да ми дадат някакъв друг номер, да съм се обадил, не знам си какво. Пратиха патрулка. С голям зор. Идва патрулката, така и така. Ма той сега циганин не го знаем и викам, имаме общо познат. Той има заложен телефон при него, ми каза, като слизаш. Там ще го разберем кой е. Ед заплашва, ще на Маколи, да ме обира и т.н. Викам. Ами вие ако може да отидете да разберете, защото нали, нищо не мога да направим. Как нищо не мога да направиш, викам, бе? Как бе, нищо не мога да направиш ти, бе? Аз ще го разбера кой е циганя. Какво искате да го арестувам с свински опашки и да ви го докарам ли? Кой искате да направя? За ко са ви тези спътлаци, за ко сте с униформата, за ко сте с полицейската кола, на която аз съм налял горивото, викам, майка ви. Ами тъй, сега ще ви кажа ко ще стане, ти ще го привикаме. Той може да е криминално проявен, откъде знаете? Вие нищо не сте проверили. Отидох, намерих си, как се казва, въпросният циганин Орлин Ангелов. Моя хазяин ми вика, аз съм го бил, вика, 9 пъти, вика, голям буклук, вика, напива се, каза, взема заеми, не ги връща, хората го търсят. Буклук голям. Вика, ти го познаваш, каза. 100 на 100 го познаваш. Да бе, ама аз не ги питам ти как се казваш, като дойде да си пусне кафе или... И го разбрах кой е даже, къде живее и т.н. Не съм хорил да се разправям. После излизаме и разправям на мои приятели там родини. Вика, що не го наби? Вика, защото циганите са големи родове. Представи си, като го бие и да взема да го убия. Или като го гръмна да го прострелям. Къде трябва да взема па да го гръмна в главата, примерно. Да ми се отплесне ръката нещо и т.н. Ще има после... Ще ме разкатаят по дела, ще има да го лежа. Аз съм направил каквото трябва. Търговец съм, има хора, които не ми харесват. Но гледам да се отнасям с уважение към тях. Другото, което аз не съм расист и не правя такава голяма разлика. Що го качи? Защото не съм расист, викам. Качих го, примоли ми се, викам, съжалих го и го качих. После съжалих. Това е. Здравейте. Здрасти. Ти го позна, да? Да, бе, познахте. Чай, че прави един клип за... Тук е един циганин. Тия, дето си харчат парите за всичко. Още един случай има един, излиза на Радецки 11, има една игрална зала. Излиза и реве. Кьорки-тюк пиян. Значи те му наливали алкохол. И реве, от гроздие убил циганина и вика, бате, помогни ми, дадох му, имах 13 лева в мене там на монети. 1600 лева прост циганин съм, аз ги дадох на казиното. Без пари останах, изкарчих цялата си заплата, заложих си, каза, пръстени, телефони, всичко до шушка. И викам, моля се закарай, ма каза, до гроздие, ще платя. Викам, как ще ми платиш? Викам, не, викам, човек, аз съм на работа. Нали, викам, не мога да закарам. Ма дай ми каза, помогни ми, викни ми такси и телефон няма. И телефона му взели. Викам му аз такси, идва таксиметрия, като го видя Кьорки-тюк пиян. И каза, има грешка, не съм за тука. И замина. И край. И той е предупредил колегите си, никой да не идва. Не знам как се е прибрал цигарина. Той ми взема телефона от машината и почва да ми звъни нон-стоп. Пиян, Кьорки-тюк. Това е хазарта, това са зависимостите. Нали? Търсят глупаци, представят им много лек и лесен живот и ти шарана се хващаш и отиваш да си го спечелиш. Как се издържа и лъскавото казино? Да. Как си плаща наема, как плащат заплатите на работниците, как купуват ротативки за по 20-30 хиляди лева парчето, а вътре има поне 50 за няколко милиона от глупаци като тебе. Това е хазарта.
Нали? Вкарат се и не Да, играйте ga отговорно. Как да игра? Демек, ти отиваш, нали, няма часовник и докато ти профукаш всичко, не излизаш. Милиони печелят. Печелите, бе, хора, печелете, хубаво. След като е законно, плащаш данъците, това ще кажат, нали? Или като е глупав, кой му е виновен? Добре, като е глупав ти, защо трябва да го ограбиш, нали? Не знам. Това е.